She's the youngest competitor. The women's vault final here, 16-year-old Valentina Georgieva. Започнах да се занимавам с спорт на 4 години. Мама ме записа на художествена гимнастика на стадион Георги Аспарухов на Герена. Един от дните просто говорих с родителите ми и ги помолих, ако има някакъв шанс да се свържем с спортната гимнастика, да пробвам да потренирам. И първата тренировка трябваше да е пробна, да е 30 на минути. Обаче при мен мина 30 минути, час и половина. И на излизане от залата бях с треньора ми, с който съм до ден днешен, Филип Янев. И казах на родителите ми, че това е нещото, с което искам да се занимавам от тук нататък. Имала съм наистина доста предложения да тренирам в чужбина или тук в България при други треньори, но винаги съм предпочитала моя. Защото от самото начало съм с него и смятам да е и до самия край. Имали сме и лоши отношения, но сега нещата преобладават повече към добро. Когато стъпя в залата, вече се чувствам жива и съм в своята среда. Тук всички деца, с които тренираме заедно, мисленето ни е едно и също. И най-любимото ми нещо тук е, когато застана на уреда, който съм най-добра. Това е прескока. Когато уча нови упражнения на него, също така тази взривност, този адреналин, който има, изграждането на психиката на човек, това ми е любимото нещо в този спорт. Според мен най-трудното нещо е това, че този спорт е наистина много рисков, много опасен, така да се каже, и най-трудното нещо е, когато направиш дадена контузия, да успееш да я преодолееш. Lisa Boilen, the fifth highest qualifier. Най-лошата ми контузия до сега е била с коляното на Европейско първенство през 2022 година. On we go with the fifth vaulter in this final. She's the youngest competitor. The women's vault final here, 16-year-old Valentina Georgieva. Well, another powerful approach. Oh, what a shame. Over rotation there. It looks like she's grabbing her knee as well. Yeah. Oh no, this ain't going well. На финалът на прескок извадих коляно и скъсах кръстна връзка и менискус. Това беше най-сериозната ми контузия до сега. Бях 18 месеца извън залата, извън състезанията и периода за възстановяване беше наистина много тежък. Главно повече психически, колкото физически, защото е имало доста моменти, в които си казвам, няма смисъл да продължаваш, кракът ти не се развива добре, отделно заради менискуса бях 2 месеца в шина и патерици. Но когато почнах да виждам дори малък прогрес, си казах, че ще се върна по-силно от всякога. Този спорт не е за хора, които ги е страх. Тук страхът трябва да се преодолее. Трябва да можеш както и да печелиш, така и да губиш. Не всяко едно дете има психиката да се занимава с това, с което ние. Физически пък не всяко дете е създадено така да има тази сила, тази мускулатура, тази гъвкавост. Този спорт наистина е труден и от физическа гледна точка, и от психическа. В един спортист не може да има само позитивни и добри дни. Сега, както се готвим за поредното състезание за мен, тялото ми и психиката ми биват доста уморени и затова имам доста несполучливи опити. Като цяло несполучливи тренировки, но това е напълно нормално и това е момента, в който ти, когато си най-изморен, трябва да натиснеш най-много. Желанията ми за Олимпиадата са
да направя наистина добро представяне, защото съм едва на 17 години. Не сме имали представител от женски пол на Олимпийски игри вече 12 години. Ще го на чисто изиграване, добри резултати, дай Боже, финал на прескок.